Така, здравейте, аз съм Милана от YouTube и сега ще ви покажа вчера, като бях на Плевен, какво си купих. 3 комплекта с гривни, така съдържат се в този плик. И да, сега ще ви покажа самите пликове. Ето този плик, принципно в момента се държа всичките чаталчета, там прашки за плетене, както там вие ги наричате, аз прашки за плетене. Вътре бяха... Сега ще ви покажа кои. Ето такива ластичета. Много цветове. 60 ластика са, някъде там мисля. Така, пакетчето струва 1 лев. Читалчето или прашката за плетене, което се намира в него е това. И да. Сега да прибера останалите, които вече ви показах. И знаете. Така. След това си купих ето този. Не знам как се слага точно. Ето този, в което беше това читалче. Няколко съобразни кукички. Сега ще ви покажа. Така. Една кукичка и доста ластици. И след това си купих един обикновен пакет с ластици. За 1 лев отново. Това е на марката Colorful Accessories Endless Fixable. Това е на японски, не мога да го разчита. И това е на японски. Другото беше това читалче. Така, съобразните кукишки, които бяха в този пакет с двуцветните ластици, бяха 3. И бяха обикновени като тези. В този пакет е от този. Тези цветни, 2 сини, 1 зелено и 1 червено бяха от онзи пакет за 2 лева. В едно левче в Плевен аз не го видях името му дори. И да. Ето ластиците от този пакет, който е за 1 лев с 10 съобразни кукички. Тук са тези от 2 лева. А тук са тези от 1 лев, двуцветните. И да. В тях има и кукички за помощ, разбира се. Не помня точно кое левче беше, но беше малко и бяха почти на свършване, което е доста добре според мен за тях. И да. Ще сложа на пауза да ви покажа една гривна. Ето я и нея. Тя е четворна. Има разлика между нея и тази. Огромна е. Сега набързо ще ви покажа и как се прави. Нужните материали са читалчета, които вие видове искате. Аз ще използвам това. Така, трябва 2 ластички. Слагате 1 на осмица. И 3 ластика нормално. 3. Други 3 ластика нормално. Ето аз извадих няколко, за да ви покажа. Аз ще го направя с пръст. Последното, което направихте на осмица, го премествате най-отгоре и трябва да ви останат тук 3 ластика. Слагате още 1 нормално и пак последният го премятате най-отгоре, след което вече може да издръпвате. Ето така надолу. Обаче на това е малко трудно. Слагате още 1 ластик и последния пак най-отгоре. Не знам защо при мен се получава някакво странно в началото, но пак. И пак слагате нормално 1 ластик. И да, продължавате пак. Пак слагате 1 ластик нормално. И пак последният най-отгоре, както винаги. И трябва да ви се получава ето нещо такова. И да. Така, моите гривни са следните. Тази е на майка ми. Тя ме помоли днес да я разплета и да направя двойна. Една, която си направих днес, друга, която направих онзи ден. Вчера направих тази. Днес направих тази френска плетка и тази от тези ластици по 2 цвята. Това беше от мен и
Довиждане.